И добро утро! Отправяме се от къмпинга, където нощувахме, към авиошоуто, към летището. Уж на картата го дава доста близичко. Вчера ходих да разузнаваме, но 40-45 минути горе-долу беше. Иначе, това тук е къмпинга. Много атмосферно местенце. До реката. Всъщност това киноложки клуб. Обучават и тренират кучета. Обаче покрай събитието са изкосили тази поляна. Има тоалетни, вода, прекарани и се дава като къмпинг. И напълни са, като днеска се очакват още повече хора. А пък човека каза, над 400 резервации само в къмпинга има. И това е терминала летище Леош Яначка Острова. Сега от терминала трябва да заобиколим и да отидем от другия край, дето е входа. И тук всичката тази тълпа вече влизат към това и колите. Идеята е, че заставаш пред терминала и тръгваш надясно покрай летището и го заобикаляш цялото и така организирано. Има големи паркинги, ама опашките с колите са километрични. И всеки е тук в кълта, в мокрото, където е русата си трамбола. Тук вече е входа и всичкият този народ си чака там отпред да премини чека, защото ще има чек на раничките, на багажите. Ще пусна Black Hawk, пусна топлинните капани. След около час чакане на входа, най-накрая минахме чекина. Наистина хиляди, даже може би десетки хиляди са хората. И тук вече е зоната в началото на разни кетеринги, хапвания, сувенири. И всеки, който иска, си купува. И сега ще... Те вече програмата започна. Той Black Hawk беше първия. Ама то толкова много чакане. Хем 8:30 отвараха вратите. Ние дойдохме 7:40 некъде и 45 бехме на входа. Ама такова е. Такава си е схемата. Първо решихме да минем да подзяпаме статичния показ и тогава да се инсталираме там на местата за динамичния. Той е много внушаващ дебеланко. Естествено, те също си носят и нашивки, пачове тук си предлагат. Тук един Black Hawk на словашките военновъздушни. Прави впечатление, че там вътре са сложили много фотоснимка, което е странно, пък в Румъния Black Hawk-овете тия
Американските направо можеш и вътре да сядаш, всеки сяда, бута копчетата, базика, пък тук даже и не може да се снима. Ама различни правила имат. И CF-18 Hornet на канадски. И на Luftwaffe Херкулеса. Това са явно, не знам, резерварите има, виж. Тук горе имате ни червено, зелено и жълто. Някакви лампички отзад на това. Това дали са резервари допълнителни. И перките, житлата деца завъртат като тръгне. Не знам, много ми харесват тия вентилаторите. Много готина буцуна има. Обтикателя. Тук отгоре това му е за зареждането във въздуха. Не знам как се нарича това специално. И пак на Luftwaffe А400М. Просто е огромен. Огромен. Привързали са витлата. И то има за презареждане във въздуха. Ето го и от тази страна. Тук си продават мърча. И тук е изтребител JAS 39D. Има на база за презареждане във въздуха. Направо на фона на въздушната цистерна е миниатюрен. Той е и отзад, това дето пускат да зарежда. Направо е огромна тази цистерна. С огромни крила. От тук
пуска и маркучи за презареждане. И там за още 2 самолета. Огромни, огромни. Много е голямо мероприятието. Огромно. Това вече са някакви Татра Старком системи за радиолокационни. Веном чешки. Вертолетчето. Кашове едно Веном. Вайпър, Супер Кобра. Гледат. Пилота си гледа бебенци. Тия са от военноморския флот на италианците. И това е Хариера. Вертикалното излитане е тия. Тия соплата са завъртат надолу и те го издигат. Тук на италианците Херкулеса. И каргото, носят си каргото, резервни гуми, раници, тия калъфите тука. Транспортен. И тук обтикателя целия в... Не знам дали се вижда на камерата, в мухите. Явно минал през ято мухи. Или е имал бък страйк. Короната на шоуто F-35. Голям периметър, много отдалече се гледа. Другите, ето за пример, той може да го докоснеш, дори смисъл няма ограждения, обаче F-35, освен че големи ограждения, ами вътре има жива охрана, дето обикаля периметъра и го пазат. Заради, не знам, може би някакви тайни технологии, да не вземе някой нещо да
Види. И са ви, не знам дали от тук се вижда, отгоре парчетата, деца стелтовете. Много е готин. Музей на Червения кръст. Инструментите. Не, такива хеликоптер Тайгър. Бундесвер. Има и литовски делфин. И това са като нашите на варненските на база Чайка, дето летат 903, 905. Таки. Направо са го отворили да му се видят вътре вътрешност, че е Air Force. Та страна пак на немските военни. Някакъв понтон. Това са словашките Air Force. Пък това чешките. Там отдолу картешницата, дето излиза. Ел-159. Belgian Air Force. Явно е някакъв правителствен. Lux Aviation. С червеното килимче. Все едно това правителствен е Falcon X7. Мирашите, той е гръцкия.